Синът на Муамар Кадафи Сейф ал-Ислам заяви, че правителството е счупило гръбнака на бунтовническата офанзива в Триполи. Той изненадващо се появи в правителствена кола пред хотел, окупиран от верните на Кадафи сили, ден след като бунтовниците заявиха, че са го задържали. За сега остава неясно кой ще спечели битката за либийската столица, коментират местни кореспонденти. След успеха си през уикенда бунтовниците са убедени, че победата е близо, но силите на Кадафи продължават борбата в някои области. Експерти коментират, че внезапната поява на Сейф ал-Ислам вероятно ще ги окуражи допълнително. По непотвърдени данни в размирните райони има много пострадали хора. Сейф ал-Ислам потвърди, че Кадафи се намира в Триполи и е в безопасност. Местонахождението на либийския лидер все още остава неясно. Неговите сили защитават резиденцията му в Триполи. Според дипломатически източник, цитиран от агенция Франс Прес, Кадафи все още се намира там. От месеци той не се е появявал на публично място, но излъчва аудиосъобщения. Последното беше в неделя. В него Кадафи призова привържениците си да спасят Триполи от бунтовниците. През последните часове стана ясно също, че най-големият син на Кадафи Мохамед, който беше задържан от бунтовниците, е избягал от ареста. Китай и Русия призоваха силите на Кадафи да спрат борбата. Египет официално призна бунтовническия преходен национален съвет за легитимен представител на либийския народ.